Кажи бе. В смисъл, приемаш ли ми извинението за това, което бях направил за самата постъпка? Защото аз обмислих постъпката ми и не мисля, че беше правилна от моя страна да правя това към твоя страна. Брат ли, че в момента базикаш ли се, бе? Не. Човек, аз идвам съвсем сериозно. Брат, аз играя ролплей, просто мисля. Мисля за това, което съм направил, защото ти сърдиш и на мене, и на Лайана. Аз Светлио повече не издържам, брат, с това. Ама това го каза преди... Чакай, отметни го малко. Това нарочно го ли са преди... гаври? Не. Това го внимание каза... ли се търси? Финчер. Майка му не значи е на компютъра по това време ли, не знам. Добре, това Финчер. Го каза преди 5 минути същото. Защо ама... пак го каза? А мога да те пиша, защото искам да ми приеме извинението, искам да сме приятели, искам да се карам. Ами понеже бях видял един твой TikTok в някакъв кръст на главата, де си я направил, а къде е смисъл това, къде си го правиш? И в момента се базикаш, внимание ли си търсиш, казах ти, остави, ма молят се да си доизгледам клипа. На какъв език да ти го обясна? Ай, добре, след клипа искам да ми кажеш на никъде си направя това, защото искам да си направя на косата. Не си ми приятен, ми, братле, да разговаряш с мен, на какъв език да ти го обясна? Чакай, не сме ли приятели? Приятели, значението на думата приятел, знаеш ли какво е? Не е да влезеш просто в някакъв дискорд и да гледаш някакъв стример и да си... Приятел, знаеш ли какво е? Да. Ако не знаеш, иди питай вашите. Казах ти, не искам да говориш с мене. На какъв език да ти го обясна? Добре, просто искам да питам, нали, за това, за кръста, де си го направил на косата, къде си го направил, да си го направил. Аз съм... Що не искам да направиш? Значението на думата приятел, знаеш ли какво е? Да, не е да джойниш в някакъв дискорд и да се молиш като куче пред месарница за извинение. Ами приятел, думата приятел и приятел се гради с годините и с времето. Мен ми е смешно, между другото, малко цитация. Не те питам дали съм си приятел, какво е приятел. Питам. Точно в момента най-неуместно е да ме питаш къде си правя прическата или къде са ми правили дадената прическа, като си видял нещо. Добре, не вчера, кой вечеря? Добре, не мога ли да знам? Какво да знаеш? Къде си я правиш? Какво значение има, като ти не си от Пловдив, бе, братле? Е, мога да стана от Пловдив. Ако си от Кичука, мога са видим. Той има любимия квартал. Какво има да се гледам с тебе? Еми да, ма. Съжалявам много, не съм педал. Нямам какво да се гледам с тебе. Дайте да гледаме клипове. Помолихте да не ме занимаш да изгледаме видеото. Айде, пускай. Ако не ти е интересно видеото, окей. Обаче искам да ти мютна микрофона, защото ме надоговаря.